Отново жестоко убийство в Перник. 32-годишен мъж от града застреля майка си и баща си. 19-годишно момче уби 15-годишния си приятел. 45-годишна жена беше намерена с прерязано гърло тази сутрин. 59-годишният Мануил Манов, който беше хванат в дома си с две чисто голи момичета на 12 и 14 години. Детето е било изнасилвано от баща си близо 2 години. Смъртта на студентката Радостина Евтимова е настъпила по особено мъчителен начин. Доживотна присъда за 21-годишният Георги Цветан. Варненският окръжен съд произнесе присъдата за убийството на студентката Радостина Евтимова. Мен никой няма да ми върне детето. Времена на война, но не на фронта, а по пътя и на улицата. Колко брати и сестри умиращи по пътищата, пред дискотеки, малки тъмни улични пътеки. Загуба голяма, разхождаща нечовешка рана в душите на майките и бащите без утеха. Думите съжалявам за децата ти, няма да ги върнат. Ако беше казал спри, аз ще карам пил си. Сега нямаше да се чувстваш все едно, че някого убил си. Реките от сълзи и дозината прегръдки винаги безсилни са срещу това, че няма повече да чуеш. Майко, обичам те, ела, майко, обичам те, ела, майко, обичам те, ела. Стаята без тебе празна, пълна с плакати, вършени играчки. Докъде е дъщеря ти? Вдърва на кутия за това, че някой шиба, някой бича скоростта, а присъда недостатъчна. Мадо повлияно от поколение, от наркотици, алкохол се самоизтребва и няма спирка. Керванът си върви, брати и сестри умират, а родители сълзи от снимки на децата си изтриват. Няма да сме хора, ако дишите ни чужда болка не попиват. Страдащия ти кажи, не блъчи, не тежи, че всичко е наред, го изложи. Нека да сме ангели, добри сред дяволи, създали тези времена на война. На страдащия ти кажи, не плачи, не тежи, че всичко е наред, го изложи. Избърши студените сълзи, болката му сподели, а сега кажи, боли нали? Не иска повече да слушам новините, гайка не са ли съобщава за поредният убий. Бе муж към взривен, застрелян, глъснат, ограбен, измамен на лице, обществен геноцид. Що за зверове изнасилва 3-годишни мамка ви, чудовище на клада, изгорете! Бебета продавани по интернет от родителите си, не искам този свят земен ад. Педофили на свобода обикалят, а малките сестри мълчат. Сковани са от страх, защото нямат гръб. А ти глупако пребил си жена си и детето си. Мъж ли си? Очите да затварям, ти лут ли си бе? Сърцето си отварям, боли ме. Питам аз къде е този бог, който грешните постъпки уж не казва. Нима си просто икона на стената ми, която вечно си мълчи и нищо не ми казва. Пак мълчиш. Виж пресните гробове на невинни малолетни жертви, как един от тези живот съсипва всички други около него. Под качугата смъртта не пита, виновен или не, прибира ти от лита. Щом си бил, не карай, яростта забрави, за хищници внимавай, на доброто се ослани. На страдащия ти кажи, не плачи, не тежи, че всичко е наред, го изложи. Нека да сме ангели, добри сред дяволи, създали тези времена на война. На страдащия ти кажи, не плачи, не тежи, че всичко е наред, го изложи. Избърши студените сълзи, болката му сподели, а сега кажи,